Ozon.bg предлагат яки игри, джаджи и аксесуари, а ползвайки промо кодовете ни, вие получавате отстъпка и директно подкрепяте канала ни. Здравейте всички, аз съм Готика47 от Voodoo TV и добре вечно втория епизод на нега играем Slay the Spire, една игра, която играх преди доста време. Играта е roguelike, turn-based с карти, мен лично много ми харесва. Не е безплатна, но ще има линк към нея в описанието на този клип. Вече ще гледам да слагам игрите, които играя в описанието на клипа, да може да ги видите, ако са безплатни, да си ги свалите, ако не да ги купите, ако ви харесват. Така, значи играхме преди време на стрима с Iron Clad, който е Warrior, има много strength, много армор и удра много тежко с него. Играхме с The Silent, която вкарва много poison и просто унищожава противниците си или използва chokes да ги удуши и след това ги удра с малки дагери и им настаква damage. И новия герой, който е The Defect, който е робот и е като инвокър от Dota 2. Имате орбове, които може да инвоквате, те имат пасивни скилове и имат активни скилове, когато ги активирате. Когато ги инвокнете реално. Така че сега ще го разгледаме, много як. И също така не забравяйте да видите линка ми към ozon.bg в описанието на този клип. Да, има линк към Ozon, ако цъкнете линка, там ще има доста готини неща и ако си харесате нещо, искате да му направя ревю, може да оставите линка като коментар. А ако искате да си купите нещо, ползвайте промокод PACTA, защото така ще имате 10% намаление. Ако кода не проработи, използвайте PACTA TECH, двата кода са в описанието на този клип. Всеки път, когато ви ги използвате, получавате намаление и печелите и помагате на мен и канала ми. Така че благодаря на всички, които го ползвате. Обичам ви. Нека продължим. Сега срещаме нашия приятел, Триокия Кит. Който ни казва greetings, I bought you back. Той ни върна. Той ни върна, но няма неговия кръст, тъй като последния рунд малко умазахме работата. Сега, нека да разгледаме нивото. Какво имаме тук? Къде имаме магазин? Имаме ли магазин? Има един магазин, чакай тук накрая. Или може би е тук. А тук какво имаме? Моб питанка, бос. Огън. Добре, супер. Мисля, че ще направим. Ще започнем от тези тук. Защото тук има магазин, обаче. Повечето пъти хубавите релики са по 200-300 голд. Сега, набързо да ви обясня за героя, за какво става дума. Имате 3 орб слота, в които можете да чанелвате орбове. Орбовете имат различни пасивни и активни скилове. Например, това е Lighting. В края на всеки рунд той прави 3 демидж на рандом енеми, а ако го активирам, ако го инволкна, прави 8 демидж на рандом енеми. И сега, например, мога да направя ей така. Тая карта е Dual Cast и ще инволкне следващия ми орб два пъти. И разбира се, той няма да убие това, което искам. Така, ударихме го за 6 демидж, ще ударим и големия слайм за 6 демидж. И продължаваме напред. Също реликвата ми в началото на всяка битка ми дава като един безплатен лайтинг. Имаме зап, който инволква лайтинг. Имаме демидж, който инволква демидж. И сега бам, ето 3 пасивен демидж, просто е така на някой на рандом. Което е много яко и с тия, има много различни орбове. И с тях стават много големи схеми, в смисъл. Ще видите по-нататък, върнуете стават отвратително опнати. Имаме различни карти. Старта на всеки търн получаваме Random Common карта. Прави 24 демичи, ако убие някой ми дава 3 енергия. Ми я връща реално. Това го взимам от всякъде. Това е Finger of Death. Също като казах инволка, някой от вас играе ли Dota 2? Оставете ми коментар, интересно е. Преди време я цъках. От доста време не съм. Но може да разцъкам, ако има интерес. Така, инволкнахме си лайтинга. Ударихме ги и двете, едното директно умря след като го ударих, сега ще вземем 5 дефенс, за да може да ми направи демидж. Тъй като хелта в тази игра, аз съм ви казвал, това е най-важното нещо, много лесно се умира. Сундър! Какво беше това, бе? Някакъв меч от небесата. Какво е това? Турбо! Void? Void aren't playable status card that consume energy when drawn. О, това е ужасно. Това не ма кефи, давай ми 2 енергия, обаче. Дай ми 2 енергия, обаче ще ми даде една карта, която е Void в тестето. И то Void ми взима от енергията. Може би ще взема и това. Може би ще взема и това. Това ми дава Frost, значи правим демидж и вземе Frost. Какво ме на тази чуденка? Някой каза, че чуденка. Remove a card from your deck. Мога да махна карта от тестето си, ама имам ли карти, които искам да махам? За сега не честно казано. Ще взема от 50 до 80 голд. Супер. Златце. Идваме с Бимси Топич. Пиле. Това е пилето на смъртта, между другото. Как се казва това? Това е кълтис. Това може би е човек с глава на пиле? Не знам. За той са бъфи. Ние можем да го съндърнем. Това не го уби. Обаче пича е много близко вече.
Това ли губи? My power is unmatched, човек, тук що ти отхапах половината хелт. За какъв power ми говориш ти? Вземи тоя мултикаст. Вземи тоя судар. На едно хелт ще останеш. Това ми искаш да тема по-дълго време в клипа. Искаш да станеш феймас, а? Абонирайте му се за канала на тоя клип. За канала на тоя клип? На тоя пич. О, мозъка ми е спрял. Днеска чайте пили малко водичка. Днеска съм много, много примрял. Може би защото играх тази игра, умрях няколко пъти преди да запиша този епизод. Много гадно. Хаос. Един рандом орб. Добре, това е яко. Това е да стегля три карти, това е да получа блок. Ще вземе това с рандом орбовете. Интересно ми е какво ще теглям. Чувствам се лъки днес. И хапа на пълна група. What looks purple, fire spirit, dancing, come out. О, някакви лилави спиритчета намираме около огън. Мога да дам карта. Да ми дам карта. Тя да ми дадат някаква награда. Се чудя какво да им дам. Може би ако им дам е това, ето страйк. Disappointing. Печо, дадах ви безплатна карта и ви сами се сърти, така ли? Смит. Добре, нека наковем нещо, нека наковем нещо. Това какво прави? 32 damage! Това са два рандом орба. Това прави 9 damage рандом орб. Интересно, това е... Безплатен зап. Това какво прави? Това е безплатно. Е, това ще го вземем. Искам да инволквам. Въпреки че на вас за 32 damage можеше да го вземем. Право да ланшотваме неща. Оу, не! Оу, не! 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 Той ще използва бъв. Това пича е ужасен, защото като използвате пауъри са бъв и са стренд. Мисля, че така беше. Като използваме скил. Да, това е скил. Това е скил. Това не е скил. Това е скил. Оу, но... Пет. Това се струва. Защото той ще ме удари за две повече, ма ще блокирам три все пак тъйче. Уф, то много го мразя. Съндър. 24. Просто ще го прибия. Не искам да оби. Това удар много лошо. Ако съм под 50% хелт, се хилвам за 12 хелт. Това е супер. Rip and tear. Chill. Правим 7 демедж на ранда мена ме два пъти. Добре, супер. Нека видим какво има тук. Мишки! Мухляса ли мишки? Защо нямаше нещо хубаво? Хо! Ой, стига бе! 24 прави, те са на... Пет блок. Дуал каст. Ги ударихме на ОДВ. Поне Фроста ще ни даде малко армор. Иначе това е Фроста. На края на всеки рунд ни дава по 2 армор. 2 блок реално. Мога ли да го ударя два пъти? Не мога. И какво ще изтеглим? Дарк. Добре. Аз ще ме удари лошо, ама. Но трябваше просто да си блокна. Така да видя орбовете, които ще ми се падна. Падаме са дарк. Дарка са бъфи на всеки рунд с допълнителен демидж. И в края. Ето гледайте, просто прави демиджа, който е стакнал. Кое значи, че всеки рунд прави с 6 повече. Прави 6, 12, 18 и така нататък. И с таква е много хубав за босове. Яко. Мерехме в колба, която ще ни даде рандом пауър. Whenever you take attack damage, you channel one lighting. Това ми звучи като готин пауър. Ние нямаме много пауър, тъй че. Кой ме е тука? Започваме с едно стрейнт. Енче карта, която изтеглихме в началото на всеки рунд, трябва да ни дава по една камън карта. Пъти, яко. Тук ако минем така, така ще е малко. Тъпо мая. Не! Колко съм много отново! Нека помислим. Тоя дефенс искаме да го пуснем, за да блокираме 5 демедж. Сега, какво може да убием?
Ако това, го, ако това са много голям късметлия, може би ще уби нещо. Но не уби нищо. Слаба работа. Ще убия и това само заради Фроста реално. Тя много ще ме набият. Бе, поне сме с 7 армор. Това ма уикенд, да бия по-малко. Ужас. Ако мах тия коби, дето взривяват всичко. Ще убия ей това. Ще блокирам за 5. Така. За едно демидж, добре. Добре, добре. Едно демидж ще ми направят, ама няма проблеми. То продължава да ми вкарва уикенд. Малкия... Малката гадина. Сундър. Сундър! Това го унищежи. Всъщност. Yeah, lighting! Еми, тази гадинка би трябвало да е заминала вече. Тази гадинка би трябвало... Сундъра просто го унищежи. Сундъра ми харесва като карта. Два пъти да го ударяме, така за... 6 damage, той е мъртъв. Имаме карти. Репрограм. Look at the top 4 cards of your draw pile, you may discard any of them. Това е да ни... Ако искам да не изтегля някаква карта. Това е... Започвам всеки път с тази карта с 10 блок. Добре, правим така. Огън, обаче огън и след това бос трябва. Защото тука... Тук ще е много тегъл. Можем, според вас ще оцелеем ли така? Май няма да купуваме нищо. Нека поспим, да сме на 66 хелт. Ще тежка... Тежък бой ни чак. О, тия какви са ужасни, тия... Тия са много лоши хора. Buffer, prevent the next time you lose XP. Не, добра. Това какво ще изтегля следващия рун, така ли? Искам да изхвърля тоя демидж, според мен ще е добра идея. Ще cold snap-нем ей тоя пич, тоя на най-малко. Ще блокираме. И ще ударим още веднъж тука. Лайтинга удари тоя средния, което е тъп. Сега ще ми направя едно демидж. Иначе тия правят ей това, пускат ви... Кърс, който ви вкарва действие, тази дейс карта ви пълни тестето с още дейс и сега тия двамата искат да ме ударят. 25, yes! Супер! Разкарай се от тука, ставай и си ходи. Като гледам нямам много голям избор. На 2! Добре, това също е добре, защото сега ще ме удари за едно пак, не знам как всеки път става едно, може би се комбинира 5 с ей това. Обаче след това ще иска да атакува, аз мога да го ударя. Надявам се, че мога да го ударя. Не мога да го ударя. Това ми дава енергия за следващия рунд. Лайтинг, моля те, защо не го удари, бе? Лайтинг, защо, бе? Това е плазма. Значи плазма в началото на всеки рунд ви дава едно енерджи, което значи вече аз съм 5. Това ще го разкарам. Оу, съндъра ще оставим. Топи ще заминава следващия рунд, значи така, добра. Еми. Взял ще ни удари за 6. Нямаше какво да бъде направено. Ако може да изтегля съндъра. Хадукен! Взривен от всяка ребаца. Риперонен. Всеки път, когато се почивам, мога да сядвам карта. В тестето вече, когато сме на кемпфайр. When played permanent increase this card's block by... Това е да получавам едно блок, всеки път, като пусна тази карта, дава с 2 блок повече, но може да се ползва само един единствен в път в битка. Нали, във всяка битка. Което ми звучи тъпло. Тия карти въобще няма кефет. Ще дойде ме тук да видим поема на чудинката. А! Магазин! Upon pick up you choose an attack card at the top of each combat, this card will be in your hand. Това е да започвам с някаква атака, така ли? Но имаме само 3 атаки, бе. Не, всъщност. Мога да избира всяка игра да започвам с Thunder. Интересно.
Това ми дава по една карта от всичко. Това е репера, за който ви говорих, да се хилвам след всяка битка, което много се чуя дали да не го взема. Другото е бутуша, другото е то лайтинг, това е на deal 15 damage. Това прави 15 damage. Мога ли взема това, това и това? Правим така. Исках и рейнбото, ама... Добре, значи взехме това да получаваме едно. Да получаваме едно енергия. Това и да получаваме такова. Мислих да взема и съндъра, обаче не знам дали е добра идея. За така карта. Може би ще е добре, защото може би всеки рунд ще да изпарявам. Може би това беше много голяма грешка, защото сега ще вкарам 24 на тома. Но малко пък мобове имат за 24. Добре, двамата искат да са бъфят. Аз се чуя да не избускаме тоя пич. Е така. И е така. Защото нали започваме с едно енерджи повече, така че директно можеш да го изпорим. Някак си пак не се падна съндъра, което е доста готино. Ние докъде стигнахме? О, скоро следва боса. Сега той иска да ме удари за 6, аз смятам да пусна това, смятам да го запна и смятам да го ударя. И ще пуснем този репрограм. Да скараме това, защото няма да ни трябва. Сега, какво ще изкараме? Ау! Ок. Той иска да удря за 9. Сега, имаме 6 демеч от тук. Това прави 16. Може би ако направим етка. И го убиваме с лайтинга точно. Даже имахме 3 демеч отгоре. Супер! Капаситор! Чакайте малко. Добре. Чакайте малко. Къде е капаситора? Това ми дава орб слота. 3 орб слота ми дава. Вие знаете ли кой е това? Оле мале. Кой е това? Хексегост. Той пич нещо иска да... Иска нещо да се звери. Яко. Яко. Надявам се, че няма се... Нали не са... Няма се събудиш, нали? Нали няма се сърдиш? Чужиш се там някакви неща, чужиш се какво... О-о. Пет! По 6! Пет пъти по 6 искаш да ме удариш! Ху! По него икаме. Ще удари по-малко. Та атака, която използвах с 0 в края, пише, че ако ще ме удрят, ще ми, нали, ще ми правят демидж, ще... Чакай, аз какво казах? Да, ще му вкара едно уик, така че няма проблеми. Два рандом орба. Два рандом орба. И... ей това. Защото тази карта, доколкото разбрах, ще прави по-малко демидж. Получихме 4 безплатен армор от нашите орбове. И нашия... И нашия Dark Orb се стаква в момента, което е хубаво. Имаме още един хаос. То е до лошо, да. Репрограм. То бърн... Аааа, сега ще му махнем бърна с тази карта, което е яко. Супер. Махнахме бърна. Сега какво може да направим? Това го използваме веднага, за да му вкараме vulnerable, така му правим повече damage. И най-вероятно ще инвокнем... Ще чанелнем две карти, които ще инвокнат тази карта за демиджа. Ще дуалкастнем това, за да получим армор. И сме чисти, може да ударим. Имаме точност да му блокираме. Надявам се, че не ви е прекалено сложно. Поставите коментари, ако имате въпроси. Аз супер много отговарям на коментари. Чета всичко. Всеки коментар ви да не е някакъв много тъп. От типа на... Парви! Добре, това го удряме. Това го удряме, защото е безплатно. Стримлайн с още един удар. Ударяме го за 7, за да чанелнем още един фрост. И фроста би трябвало да перфектно да стакне армор, че да той да не направи демидж. Не ме притеснява, че топич прави нещо. Ти огньове, виждате ли ги? Ти огньове правят нещо. В момента се запалват, разбирате ли? Имаме съндър, имаме и зап. Ако използваме този зап, къде, зап лайтинга, ще го удари за не знам с колко демидж. А, ще е бая демидж. Те искаме ли да го ударим с съндъра за 25?
Най-вероятно да, искаме. 25 демидж. Това е изумително много демидж. Умопомрачително много демидж! Това са бъфи с... Чакайте, имам идея. Ще пуснем тоя лайтинг. Така. Ще инвокнем този фрост. И сега ще дуалкастнем дарка. За два пъти за по 60. Ой, му блокирахме всичко. И му блокирахме. Ууу, колко много му направи тоя дарк. Вземи си тоя финал с Сандъра Бам! Рип! Rest in peace, my friend! Тази музичка много обичам. Аз съм щастлив, чат. Каква карта може да вземем? Seek. Choose one card from your draw power and place it into your hand. Това може да изтеглим някаква карта. Аз ще те сте, квато и да е. Това кара лайтинга ни да удря всички и чанелва две лайтинг, което звучи много лапнато. Какво има в честа сега? Може да изберем една реликва. Значи това ще ни даде едно енергия началото на всеки рунд, но няма да виждаме дали противниците ни ще ни удрят или ще пускат скилове или какво ще правят, което е отвратително. At the start of your combat channel one plasma. О, ядрена батерия в началото на... всяка битка започваме с една реално плазма, едно плазма орбче, което ни дава енергия, което според мен е супер опнато, май ще го взема него. А това ни дава 30 голд, макс хелт 5, една карта и апгрейдваме на рандом карта. Вземаме това, това ще го използваме постоянно, това е много опнато. Това е много опнато. Ужас. Окей, вече сме на втория етаж на спайера. Така че ако искате да гледате как го изкачвам, не забравяйте праснете един лайк и един шер. Моля ви, споделяйте клиповете. Има шер копче отдолу, споделяйте го в Facebook, Instagram, където сетите. Шеровете помагат изумително много на канала. Благодаря на всички, които го правите. Шеровете са качили с 170%, което е изумително. И да, ще се видим в следващия епизод. Бай-бай!